В емисията ще видите. Мащабна акция срещу незаконен улов на Агенцията по рибарство. Община Бургас осигурява безплатни бързи тестове за учебните заведения в града. Снимка на новородено бебе се превърна в символ на надеждата. Добър вечер, ви гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Мащабна среднощна акция за бракониери в Бургас. След близо 6-часово разследване, инспектори от Изпълнителна агенция по рибарство и аквакултури установиха близо 4 км незаконни мрежи в язовир Мандра, както и стотици килограми уловена риба. Акцията на инспекторите в територията на язовир Мандра е започнала късно с нощи. Цяла нощ 7 служители от Агенцията по рибарство и аквакултури са били по следите на бракониери. Открили са близо 4 км мрежи с улов. Намерената риба е около 250 кг. Дарена е на социалния патронаж в Камено. Мрежите са иззети. Рибата е сребриста каракуда и платика. Бракониерите ги крият, не се виждат над водата. Ние извършихме трални дейности и ги изварихме абсолютно всички мрежи, които намерихме във водата. Според любители рибари, незаконното пускане на мрежи в язовир Мандра зачестяват. Пускат ги вечерта към 1-2 може би, и докато рибарите се додат сутринта раничко и те са изчезнали. Но някои хора да, виждат ги, но ги е страх да се оплачат на органите на реда. Все още извършителите се издирват. От Агенцията по рибарство и аквакултури заявиха, че засилват контрола във всички водоеми, както и в морето. 20 центъра за спешна медицинска помощ в страната получават 28 оборудвани линейки 4x4 тип Б. Сред тях е спешният център в Бургас. Това са последните линейки по договора с Citroen, по който Министерство на здравеопазването закупува общо 78 санитарни автомобила. От всички 400 санитарни автомобила, предвидени по проекта, вече са доставени 220. От тази партида Бургаската спешна помощ получава една спешна линейка. Министерството на здравеопазването има сключени 3 договора за доставка, гаранционно и сервизно обслужване на общо 358 спешни автомобила. До дни предстои да бъде обявена и последната процедура за закупуване на 42 високопроходими линейки, за което Министерски съвет отпусна допълнителни 2,5 милиона лева. Всички линейки разполагат с пълен комплект медицинско оборудване за оказване на спешна помощ, като гаранционният срок на автомобилите и апаратурата е 5 години. Безплатни бързи тестове за коронавирус ще се правят в бургаските училища и детски градини. Решението е на областния кризисен щаб, а целта е по-бързо да се установяват заразените сред децата при проявени симптоми. За сега само община Бургас е взела решение за закупуване на високодостоверни бързи тестове за учебните заведения в града. Тествано ще бъде всяко дете, което е проявило симптомите на заразата. Медицинските специалисти в училищата и детските градини ще преминат през специално обучение, което да гарантира правилното провеждане и съхраняване на тестовете. По думите на заместник кмета на Бургас Йорданка Ананиева, 15 медицински фелшери, които работят в системата на училищното здравеопазване, вече са преминали първият етап на обучение. Следващия етап ще бъдат обучени всички останали медицински сестри. Хубавото на новите тестове, които общината очаква, е, че те ще имат възможност да покажат и индикации за грип Б и грип А, които са масово разпространените щамове през есенно-зимния сезон. Следващата седмица тестовете се очаква да пристигнат в Бургас, след което ще започне и разпределението им по детските заведения и училищата. В Бургас започна кампания за профилактика на детското зрение. Напълно безплатни очни прегледи ще бъдат направени на всички деца във втора подготвителна група в детските градини. Първите деца, които се включиха в кампанията, организирана от община Бургас, бяха възпитаниците на детска градина Златното ключе. Приятно бяха изненадани нашите родители от инициативата на община Бургас. 100% всички родители от двете подготвителни четвърти групи попълниха своята декларация и изразиха желанието си децата им да участват в тази много добра кампания. Те наистина имат нужда. Всички знаете, че
Всички са на табелите на телефоните по цял ден, ако си в къщи, и подкрепям тази инициатива. На децата им се прави преглед със специален апарат, закупен от община Бургас. Той открива ранни проблеми в зрението, свързани с така нареченото мързеливо око. Доброто зрение в училище и в детските градини е предпоставка за добро зрение и в по-късни етапи от живота. Ето защо профилактиката в различните възрастови групи е от огромно значение. Разбира се, тя трябва да започне в още по-ранна възраст, на годинка, 3, на 6 години, но тъй като не можем да обхванем всички деца в момента, ние се фокусирахме върху групата от 6 годишни преди училище. Мързеливото око имаме възможност до 8-9 годишна възраст да го лекуваме и наистина да стигнем до изключително добър резултат. След това вече ние сме след събитията. След това е малко кауза пардупа. Прегледите се извършват от специалисти офталмолози от трите очни клиники в Бургас. Лекарите са категорични, че кампанията е изключително полезна, тъй като колкото по-рано се открие заболяването при децата, толкова по-голям е ефектът от лечението. От разстояние гледаме очичките на хората, както на чичкото. По същия начин ще направя с твоите очички. Да. Окей? Да. Добре. Прегледа не беше страшно, беше страшно забавно и имаше много хубав интерес, който мисля, че и друг път мисля, че ще ходя тук и това много ми харесва. В рамките на кампанията само тази година ще бъдат прегледани над 1850 деца от 34 детски градини на територията на община Бургас. И ще можем да проследим следващата година, когато са първокласничета, как се е повлиял това изследване на тези, които се открият излизане от нормата след профилактичните прегледи, ще бъдат насочвани чрез общо практикуващите лекари до очните специалисти. Кампанията не е еднократна, тя ще продължи и през следващите години. Рязко е намаляла популацията на дива свиня в България, затова алармираха от Бургаското ловно-рибарско сдружение Лебед. Според тях трябва в най-скоро време да се върнат старите изисквания и да се наложат ограничения в отстрела на глиганите. Във връзка с разпространението на африканска чума по свинете през последната година, ловците бяха ангажирани с отстрела на тези животни. Идеята бе да се намали популацията им и с това да се ограничи заболяването. В момента обаче се наблюдава доста тревожна тенденция. Първите излици показват, че действително количеството на дивата свиня е доста редуцирано, доста намаляло. Един път на чумата, която ги редуцира свинете, т.е. доста измряха, и втори път на засиления отстрел, който предприехме миналата година, така че голяма част от наличните диви прасета миналата година в ловните полета бяха отстреляни. Според ловците, час по-скоро трябва да се предприемат адекватни мерки, тъй като не е изключено дивата свиня напълно да изчезне. Имам едни подозрения обаче, че ако така вървим с засиления отстрел, ще дойде момент, в който ще трябва да се внасяме дивата свиня, за да се развъждаме. До такава степен е намаляла популацията, поне в нашите райони. Един от вариантите е да се променят изискванията за лов на дива свиня и да се върнат старите нормативни разпоредби. Би следвало ловеца от тук насетне да почне да се съобразява по какво стреля. Тоест да се върнат старите човешки ловни правила, да се щадят майките, да се отстрелват само животни, които трябва да се стрелят. Сезоната за дива свиня започна в началото на този месец. По принцип той се очаква да приключи през месец януари. Полицаите в страната са в стачна готовност. Те настояват заплатите им да бъдат увеличени от януари и питат защо не са включени в списъка с ведомства, чието възнаграждения са увеличени заради коронакризата. От Синдикалната федерация на служителите в МВР коментираха, че исканията не идват заради повишената работа на органите на реда около протестите. Според тях, след медицинските работници, полицаите са тези, които се сблъскват с вируса. Затова настояват за ръст на възнагражденията с 30%.
Министерството на регионалното развитие и благоустройството има готовност да стартира следващ етап на Националната програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради. Очаква се да бъдат санирани още 2000 блока в цялата страна, за които не е достигнало финансиране. В първия етап на Националната програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради са санирани близо 2000 жилищни блокове в цялата страна. Според председателя на Строителната камара в Бургас, програмата е постигнала целта си, а именно с по-малко енергия да се отопляват и охлаждат българските домове. Една много добра програма, която мултиплицира ефекта на голямата работна заетост, която създаде работа не само за строители, за доставчици, за производители, в която взеха участие малки и средни фирми от бранша. Благодарение на нея бяха обновени цели региони. Да не говорим, че тя постигна целта след обновяването с малко енергия да бъдат отоплявани и охлаждани българските домове. Една много добра програма, по която бяха обновени около 2000 главно едропанелни сгради в България. Плюсовете са очевидни. Първо, подобриха се условията, в които живеят хората. Положително за икономиката е това, че с по-малко енергия се отопляват и охлаждат. Самите райони, в които беше проведено мащабното саниране, бяха променени кварталните пространства, видът на сградите е друг. Да ни кажем, че това удължава и живота на сградите. Може би трябва да се скъсят сроковете за плащане, тъй като в предишния му вариант имаше известно забавяне, което затормозяваше строители, доставчици и всички по веригата. Мисля, че всички тези неблагоприятни условия ще бъдат отбелязани и програмата ще стартира в един много по-добър формат. Живущите в бургаския комплекс Славейков са изключително доволни от санирането на жилищните сгради. По думите им, сметките за ток през зимния сезон са намалели драстично. Много красиво. Погледнете това, погледнете нашия блок. Красиво. Доволни сме. Нямаме течове. Доволни сме от санирането. По-топличко ни е. Плюсовете, първо красив. Нов, подновен. Второ, по-топло зимата. Шумоизолация. Ние бяхме с парно, но го спряха тук двата входа и сега на ток всеки се отоплява. Много малко разходи на ток правим, защото той е топло. Доволен съм много, защото през зимата почти не включваме климатик. Топло е, аз съм в среден апартамент. Според данни на Строителната камара в Бургас, само 1% от живущите в обновените жилищни сгради са имали течове, които в кратки срокове са били отстранени. Жителите на Бургас и региона могат да получават ежедневно информация за нивото на язовир Камчия. Тя е достъпна в страницата на Община Бургас на адреса, изписан на екрана. Данните се предоставят от Министерството на околната среда и водите и се обновяват ежедневно. В тях се посочва наличният обем на язовирите в страната, както приходът и разходът на водата за денонощие. Още при първите данни за спадане на нивото на Камчия, кмета Димитър Николов е изпратил писмо до министър-председателя, в което иска да бъдат осигурени резервни количества за водоснабдяване на Бургаска област и Южното Черноморие от язовирите Ахелой и Порой. За да бъдат извършени тези дейности, Министерски съвет трябва да промени статута на двата язовира от поливни в язовири за питейна вода. Първите израелски туристи по Черноморието за до година се очакват през април, ако ситуацията с COVID-19 не се влоши. Това стана ясно по време на среща между кмета на Бургас Димитър Николов и посланника на държавата Израел в България, негово превъзходителство Йорам Елрон. По данни на почетния консул на Израел в Бургас Орлин Мандов, близо 6000 туристи са посетили града след 16 август, когато отпадна задължителната 14-дневна карантина за пристигащите в България граждани на Израел. Освен България, само Хърватска беше с такъв облекчен режим през този къс и труден туристически сезон. Заради задължителния PCR тест на влизане и излизане от Гърция, израелските туристи са избягвали тази дестинация. Зимните ни курорти пък могат да очакват скиори от Израел най-рано през януари.
Икономическите отношения между държавата Израел и България се развиват с устойчиви и добри темпове. Една от приоритетните области на сътрудничество с България са високите технологии. Това посочи негово превъзходителство Йорам Елрон. Предимствата на България и условията за инвестиции за бизнес и технологии са много благоприятни, посочи израелският посланник. Икономическите ни отношения почиват на една синергия. Основно това са високите технологии, медицината, киберсигурността, в които Израел, знаете, че е една водеща сила. Общоизвестен е факта, че много израелски фирми използват вашия район като една база, защото тук условията са много благоприятни. Имате ниска данъчна ставка, сравнително качествен на работна ръка, по-ниски ставки на заплащане. Конкретно Бургас има огромен потенциал. Той е като истински макрокосмос в IT-сферата. Самият факт, че толкова много израелски предприемачи използват вашия район като своя база, нали, говори сам за себе си, за отношенията между двете страни в високите технологии. Ние като представители на правителството, като посолство, полагаме максимални усилия да свързваме двете страни, предприемачите и служителите от друга страна, и мисля за сега, че правим това успешно. Икономиката и новите технологии ще бъдат и мои водещи приоритети по време на моята работа като посланник, посочи още негово превъзходителство Йорам Елрон. Гледайте цялото интервю с негово превъзходителство Йорам Елрон утре в сутрешния блок Добро утро Бургас. Посланникът е в Бургас по повод отбелязването на 30 години от възстановяването на дипломатическите отношения между двете държави. Той коментира и актуални икономически и политически въпроси. Новородено дръпна маската на лекар и снимката стана символ за надеждата в интернет. Впечатляващият черно-бял кадър е направен в родилното отделение на болница в Дубай. Гинекологът доктор Самер Шейп е известен с работата си по случаи с проблемна и многоплодна бременност. Той публикува в Инстаграм, че случилото се е знак, че най-вероятно скоро всички ще свалим маските от лицата си, а медиите в Дубай нарекоха снимката символ за надеждата. Новороденото бебе е момче, според коментар на последовател се казва Карен. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.